стане баш там, бе? Не го показаха. Сумер ще го измъкне. Да, ама дали... Тефтере у него. Жив е, жив е. Не, то сказа, бе, то сказа да такова, бе. Връзката То сказа между да... майката и бебето й. То сказа да такова. Да правим размно. Кога се установи? Дядя, ма, той се е изключил. Той ли си каза? И вие сте майка, знаете по-добре. И ти си? Но мисля, че още с зачеването на детето. Добре. А ако бременността не е била желана? Ако майката иска да се отърве от бебето, Тя тюркян то ще го усети ли? Ще разбере ли, че майка му не го обича и не го иска? Защо питате? Ти знаеш. Не знам дали бебето в утробата може да усети, че не е желано, но... Майка ми казваше нещо за децата, пораснали без обич. Дете, което не е било обичано от майка си, накрая би подпалило цялата къща, за да усети топлината на тази обич. Намери ли го? Да. Тюркян много хубаво и го каза. Къде е? Аз ще мога ли да го видя? Да. Да се изпре пред Утре ще него. ви заведа при него, господин. Какво? Да Чакайте се да ви изпре се пред обадя. нея. Добре. Може. Добре, ще чакам. Да. Да каже аз съм. За едно дете търсенето на обич е толкова страшно и болезнено. Нещо като вик. Трудно се компенсира. Но има и деца, които излизат живи от този пожар. Стига майките им да чуят вика им и да им подадат ръка. Понякога, заради собствените си викове, човек не чува Дядя, нищо то ще друго. втери, пиши и пиши какво да направи. Ама, по пижами тръгна, по пижами, ама. Раниха му... Сигурно е Сумер, ще отворя. Ще се будиш всички. Идвам, Сумер. Не е той. Севиляй. Не, то смръсних. То с ко прави тук, бе? Та май рушяндата на сере. Кажете. Добър вечер. Сумер ли е? То с какво прави тук? Ти какво правиш тук? Аз съм сестричка. Явно чакате Сумер. Сумер къде, бе? Къде се е запилял, щом голяма? Бива ли да оставя близките си сами? Ти какво правиш тук? Дойдох да поздравя скъпата си сестра. Знаеш ли колко е часът? Притесняваш хората. Рючка, Юзер е в затвора. Загуби къщата си, загуби бизнеса си. Мислех да те успокоя. Нямам нужда от твоето успокоение. Моля те, Рючка, дойдох чак до тук. Няма да ви притеснявам, ще изпия едно кафе и ще си тръгна. Тюркян отрова му дае. Виж как близо чувства къща. Ти къде отиваш? Хората спят горе. Изпи си кафето в кухнята. Какво правиш? Да излезе дъртия шли. Хората спят? Какво правиш? Всяка стая това ще го пита, какво правиш? Господин Аднан. Господин Съдък, добър вечер. Извинявайте за безпокойството. Хората спят станало 3:30 през нощта. Седнете, седнете. Да, вярно, на 3:30 е при тях. Господин Съдък. Мале, колко е гаден и мръсен. И аз ви ще да кажа. Ох, пак ли станаха тези деца? Не се спират. Боже мой! Какво става?
Не спря да се въртиш. Спи за Бога. Защо трябва да ме будиш и мен? Ето, някой звъни. Ама кой ли е по това време? Този път е Сумер. И тя сега ще му каже. Сумер, какво става? Тюркян, успях. Намерих начин да Тихо бе, да чуш става нещо. Сумер, тихо! Моля, какво става, Сумер? Сигурно Сумер се прибра. Скри се. Той тук е. Преди малко дойде. Тихо! Скри се. Тюркян, скри този бележник. Чуй. Сега ще се опитам да го изгоня от тук, но ако не успея, занеси бележника в полицията. Каква полиция, Сумер? За какво говориш? Скри го, ма, скри го. Чуркян, скри го! Чуркян, скри го! Скри го, ма. Чуркян, скри го! Нощта